Здравейте, ние сме с група Атлас. Това са Веско и Пепи, които ще ни разкажат малко повече за себе си. Здравейте, момчета. Първо да ви благодаря за чудесната вечер. Беше наистина на страхотно изживяване. Ще ни разкажете ли малко повече за назад във времето за историята на групата? Тоест как се събрахте? Преди колко време беше това? Пепи да разказва най-вече. Аз съм живата история. Всъщност групата е страшно възрастна, ако мога да кажа. Създадена от 1985-86 година. И от тогава страшно много хора са минали. Започна с Бойко Трифонов. Говоря само за вокалистите, за другите не говоря. Бойко Трифонов, Дони, Жоро Сидеров. Имахме Христо Лангов и след това започнахме с Веско. По-интересното за мен лично е новата история и сегашното съществуване на групата. То започва някъде от 2000-та година, когато с Веско записахме албума Есени цветя. Преди да ми разкажете за новата история на групата, мен ми е интересно да разбера, понеже когато чуя Атлас, свързвам пътуване. Ви обичате ли да пътувате и как избрахте това име точно? Всъщност избрах името много елементарно, отворих един речник и почнах да гледам думички да си вадя. Слава Богу беше в началото с буквата А. Атлас, нямаше такава група по това време и всички го харесаха, звучи малко така. Всъщност това е древногръцки бог, който не знае, който поддържа полубог, който поддържа небето да не се срути върху земята, а после вече е станало като географско понятие. Всички го харесаха, защото е общо след така интернационално, не само българско, аз не обичам вече да пътувам, защото се не пътувах 11 години, дори си хвърлих международния паспорт. Веско, кажи сега. Аз не съм го хвърлил. И обичам, когато имам възможност и нещо да се съчетая с полезното, с приятното, всеки обича. Да се върнем обаче на това свирене, примерно. Организираме такива мини-концерти един път в месеца, може би. Пропуснахме сега летния сезон, разбираемо. Направихме обаче пък много готин концерт в летния театър в Бургас. И така продължаваме, макар и рядко, уверено да правим някакви такива готини срещи с публиката. Ми кажете, понеже разбрах, че имате и нови видеоклипове. Къде хората могат да видят тези клипове, съответно кога имате участие, къде имате участие, къде могат да се информират за това? Най-лесно на страницата ни в Facebook, казва се група Атлас страницата. И там винаги имаме информация къде свирим, какво правим, какво ново записваме. Но иначе за клиповете, какво да кажа? Може да ни разкажеш като цяло за новите проекти за албума, за клиповете? Три клипа направихме от албума, днеска ги видяхте на мултимедията, готини са. Това са песните "Така се събужда деня", "Not Your Perfect Guy", "Get Yourself Free". За съжаление, големите ефирни телевизии изобщо не пускат българска музика. Особено пък, ако някой пусне нещичко, то ще е за някаква секунда и не цяла песен. Това е голям удар за гилдията и въобще за новите песни, новите групи. Смятам, че интернет пространство, за съжаление, е това, което е. Точно исках да ви попитам как според вас, понеже интернет навлезе в последните години доста в живота на хората, в ежедневието, и това как се отразява на българската музика за музикантите. Не вярвам да е в много положителна насока. Положителна е до много голяма степен, но до там, че се популяризира в тая не здрава среда музикална, която имаме, поп-културата някъде. Но аз искам да добавя, че интернет е достъпен за по-младите хора, примерно по-възрастните хора, особено хората от селата, как ще влезат в интернет. Значи усъкътява от обществото. Това е в момента някаква, не мога да разбера, нарочно ли се прави политика, програмна, нито националното радио, нито националните телевизии там отделят внимание на българската музика, на новата българска музика. Това някой ден ще доведе на ужасни последици. Кой пише текстовете на песните? Петър. Да, напоследък ги пиша аз текстовете.
Разкажете ми малко сега за себе си. Ти знам, че си запален риболов. При лова. И кога започна тази твоя страст? Дори не помня, сигурно 3-4 годишен. Баща ми ме водеше на риба. Наистина, човек си почива там. Аз внимавам да не унищожавам рибата, малки риби, като хващам ги, пускам глупости, пускам обратно. Мисъл, уважавам си природата, но хапвам рибата. Ловя, за да я ям като прехрана, не да убия. Примерно не е като... Само да добавя нещо. Не е като ловците, да отстрелват стръвнички и зайчета и да си представят, че това са благоверните им съпруги. Не е това. Аз също ловя риба, ама много рядко и много неуспешно. Хобите нямам. Изкарвам си така прехраната с пеене и с рисуване. Да. Аз мога да кажа нещо. Веско е много добър художник, не е просто така средно ниво, има галерия собствена, има собствена галерия на Парчевич 19, доколкото си спомня, с един готин петел, който е неговата запазена марка. Хваля го не случайно, защото имам специално отношение към изобразителното изкуство, първо, защото съм архитект по образование, второ съм от семейство на стар български художник. Веско е супер художник. Ще бъде проверено, благодаря за информацията. Добре, вашата музика има ли някакво послание конкретно или всеки човек може да се възприеме по различен начин? Имате ли нещо, което да предадете на публиката с текстовете на песните, с музиката? Определено, всяка песен има послание. Сега може всеки човек да тълкува един и същи текст по различен начин, но винаги стремеж към красивото, към доброто, към позитивното, към нещо, което човек да си вземе и да стане по-добър и да научи нещо. А къде можем да ви намерим най-често? В кои клубове свирите? Само тук. Студио 5 свирим един път месечно. Вероятно от тази година, от есента или от към зимата, ще почнем и в София Лайв Клуб. Искам да свирим на квалитетни готини места. Пожелавам ви много успехи и благодаря.